Има серия автори, с които мисля, че просто нямам шанс да се оправя сам. Най-вероятно причините са множество, особено свързани с подготовката ми, с нагласата ми, с физическото ми състояние и прочее, но в крайна сметка аз не стигам до някакво по-сериозно разбиране. Изглежда, че Жан Лакан е един от тези автори. За щастие обаче, днес заедно с Стоян Ставро и с Дарин Тенев ще разгледаме правото в литературата през един от семинарите именно на Лакан в Париж. А в него се говори за разказа на Едгар Алан По «Откраднатото писмо». Дали нещата се изясняват или се замъгляват, предстои да видим. Приятно гледане! Стоян, знаеш ли, че днеска съм шофирал къмто 400 км? Имах къмто, не знам, около 7 часа срещи с хора. Имах... Докато шофира ли бе? Не, това беше след като шофирах, тъй като шофирах рано сутринта. И след това трябваше да свърша серия неща на път за студиото. Записахме един подкаст с теб и сега някакси като за десерт, като за награда на цялото това усилие. Нали, което, така е звучи, Жак Лакан. Абсолютен десерт на деня. И сега наистина идва време за... Нали, това е един от тия подкасти, за които не само, че не съм подготвен за тях, а и че теоретично не мога да бъда подготвен за тях. В смисъл, това е някакво такова. В смисъл, буквално един шамар ми биете заедно с Дарин. Искам да знам защо ми го причиняваш. Искам да знам защо. Защото те обичаме, нали? Разбира се. Би ме. То си е казано, поета. Е казано, нали, да. Така че това е форма на любов просто. Е много силна форма на любов. За да имам някакъв шанс, дайте да видим, да започнем първо от един очерк, от едно обяснение, така че да имам някакъв шанс и евентуално да има шанс и хората, които ни слушат. И затова ние много мислихме как да го направим и как да влезем. И имаме едно такова предложение да влезем през един разказ, да го нарека, на Едгар Алан По, който е коментиран в един от семинарите на Жак Лакан, който аз за първ път прочетох по повод, нали, разбира се, на нашата среща. Преди 10-20 дни го прочетох. След това се опитах да го разбера, защото след като го прочетах, не бях много наясно какво всъщност ни казва този и прочете тази книга, за прочетох да разбереш малка част разказа. Да, okay, е крив. В смисъл, но това не че ми помогна много, така че дори да беше се опитал да се подготвиш. Тук изисква много по-сериозна подготовка и затова сме с тежката артилерия, нали? Така, Дарине, ти си шефа на този разговор. Да. В Библията се казва, че трябва да обичаш ближния като себе си, да обичаш ближния като себе си. И Лакан казва в един от своите семинари, Етиката на психоанализата, изнесен 59-60 година, ще кажа нещо и за това, в сесията от 30 март 60 година, казва, да го обичам като себе си, това е в същото време по необходимост да навлязе в някаква жестокост. Неговата или моята, ще ми възразите. Но аз ви обясних тъкмо, че нищо не ни казва, че тези двете жестокости са разграничени. Това е... Това е за шамарите. Започваме супер. За това, че ние, да, когато те обичаме като себе си, навлизаме в една жестокост. Аз просто сега... знаех, че сте мазохисти, това е проблема. Сега навлизаме и в такава жестокост и към слушатели и зрители, което несъмнено ще ги зарадва и ще ги изпълни с фантазми. Фантазмът е в теорията на Лакан нещо много особено, където субектът се среща с мястото на собствената си липса. Но може би стигнем и до там в днешния разговор. Лакан, преди да кажем няколко думи за неговите теории, ще кажем няколко думи за неговото, как да кажа, учение по-общо. Тъй като ние до сега не сме говорили отделно върху мислител. Примерно, споменавали сме нещо за Дерида, но не сме говорили върху Дерида. Споменавали сме нещо за един или друг, за Стенли Фиш и така нататък, но не сме се спирали върху самостоятелен мислител. Това за пръв път, някакси изключение ни. Дори когато говорихме за Камю, т.е. за писател, не казахме много за неговата биография. Мимоходом само споменахме. Може би, даже за Дерида най-много сме говорили в контекста на деконструкция, нали, някакси там имаше най-много контекст. Но всъщност много малко контекст. Да.
като някой, който е запознат и така. Да, съпоставимо имам преди с останалите неща. Да, но за Лакан си иска да започна с няколко думи ориентировачни. Френски психоаналитик, който първоначално завършва психиатрия и работи известно време като психиатър. Той е роден 1901 година, почива 1981, т.е. на 80 годишна възраст. 30 години става психиатър, започва да се занимава с психоанализа, тренира се за психоаналитик, става и психоаналитик, започва да практикува психоанализа и след това в началото на 50-те години го канят да води курс, който да обучава хора да станат психоаналитици. Тоест, може да си представим, че психоаналитиците се разделят грубо на два типа, практикуващи психоаналитици и психоаналитици, които могат да обучават други психоаналитици. Mm-hmm. Психоаналитици-учители. Лакан е станал от вторите в началото на 50-те години. И тогава започва неговия семинар, семинар, който продължава до края на живота му, където разгръща своите теории. Паралелно той пише някакви текстове по поводи, но не пише самостоятелна книга. Той има една ранна книга, която му е дисертацията, когато е бил психиатър. Тя е много интересна, издадена е. Макар, че късно излиза като самостоятелна книга. На български да. Не, но на френски е издадена. Да. На български имаме няколко книги, след които най-важната е откъси или няколко от най-централните текста от големия сборник с негови писания, който се казва тъкмо така, писания, екри, екри е написано. Ние мислихме да го озаглавим писания, но се оказа, че има някаква клауза в завещанието на Лакан при превод да се запазва името на френски. Затова ние виждаме това хубаво българско издание. Изпълнили сте. Осъществено благодарение на Колибри. Така те ни подадоха ръка. Да. В което са включени подбрани от мен 11 ключови текста от френското издание, което е по-дебело. Ето аз. Винаги, на български. Понеже са само част от текстовете. Да. На френски е 920 страници. Срещу 500. Текстове, които той пише години наред и събира 66-та година. Според неговата авторката на неговата биография Елизабет Родинеско, той е бил в един момент неприятно изненадан, че негови ученици и негови неученици, някакви други хора, философи, като Пол Рикьор, започват да подемат негови тези в собствените книги. Той си казва, бе, аз събра текстове, които са така разпилени, да ги издам. Книгата на Рикьор върху Фройд от 65-та година. И го казвам 66-та година, на 66 годишна възраст, на 65 годишна възраст, си събира текстовете. И в тези текстове може да се проследи как се развива теорията му до към средата на 60-те години. Той след това обаче продължава да работи в своя семинар, да развива своите теории, без отново да издаде цялостна книга. Посмъртно, всъщност 20 години след смъртта му, излезе една втора книга, Други писания, която включва ключови текстове, които не са включени в писания, които повечето от тях са след 66-та година или след 65-та. И когато започва да преподава 50-те години, той вече има, представете си, от 30 до 50 на 20 годишен опит. Много хора казват, но той е Лакан, не четим, той е Лакан, това е той онова. Да. Тук само се гаври, нищо не стои от... нищо не стои зад тези теории. Mm-hmm. Тук трябва да се замислим дали все пак един човек с 20 годишен опит, който започва да преподава на 50 няколко години, е решил само да така да си играе с езика. Моят отговор би бил не. И има смисъл да се положи усилие да се чете Лакан. Малко ще кажем и защо той пише сложно.
Тук само един коментар ти направя смисъл, тъй като аз, нали, съм максимално отдалечен, най-вероятно, от това, което сега в момента си говорим. То все пак има едно малко по-специфично отношение също към езика, нали, като, като информация за нашите слушатели, тъй като през езика той си обяснява доста неща, които са интереси на хората като цяло, нали, от гледна точка на поведение, от гледна точка на начин, по който интерпретираме неща и съответно външната, но и вътрешната динамика е свързана също с езика, което е нещо, което приема не съм срещал на други места. Ами всъщност психоанализата много се интересува от езика. Това е още от Фройд наследне. Езиковите грешки, забравянето на думи, но и самият начин, по който примерно работи механизма на съзнаването, още при Фройд е пряко свързан с езика. Но истина е, че при Лакан има особен акцент и ние ще кажем някои думи за това след малко. Преди това да кажа, Лакан значи започва да преподава 50-те години и преподава до края на живота си. Той вече... Това колко семинара са? Еми... годишни? Да. Защото ги знам, че много често ги изваждат. Ели кой си семинар? Как ги помнят хората, които се занимават? Да. Според това как се борят последните два, дали някои не ги признават, последните два семинара, някои ги признават, някои ги мислят като едно, да кажем 26 семинара. Сериозно? Да. Като те първата година, когато се... Това са с последните два или без 26? С два, общо. Да. Но първият не е бил записан. Така че всъщност този, който излиза като първи приживен на Лакан, той е фактически втория. Това не е важно. За хората, които занимават с Лакан, това е доста важно, но да, сигурно е... Не, хората, които занимават с Лакан, това го знаят. Да, именно. Не, също не е важно. Тези, които не се занимават, пък по друга причина, тях не им пука. Голяма работа, колко се занимават. Нищо ли, да отделим време. За мен това, причината да разказвам всичко това е, че когато човек говори за теорията на Лакан, трябва да е ясно, че имаме условно от към самия Лакан два достъпа. Единият е през семинарите и особено първите семинари, ако ги отвори, те са лесно. Те вървят бързо, разбираш какъв е залога. И другият вход е през публикуваните текстове при живе на Лакан, където обратно четнето е умишлено затруднено. Дори, аз понеже днеска пък не си взех моето издание. Ранните му текстове, естествено, ще са по-леко. Но в инстанция на буквата в несъзнаното или разумът сред Фройд, един текст от средата на 50-те години, Лакан пише в самото начало. Следното. Това е типично изречение за Лакан, впрочем, ако искате да чуете как звучи Лакан. Писането в действителност се отличава с превъзходство на текста, в смисъл, който ще видим да придобива тук този фактор на дискурса, нещо позволяващо това стесняване, което според намерението ми трябва да остави на читателя като изход единствено неговия вход, който предпочитам да бъде труден. Като изход неговия вход, който трябва да е труден. Писането, очевидно с разлика от говоренето, се отличава с превъзходство на текста в смисъл, че има стеснение, което оставя на читателя като изход единствено неговия вход. И този ход Лакан предпочита да е труден. Това е в самото начало на текста. Ако се чуете къде е, не. Тук се усещаш като читател, нали, че буквално те рита в бъбриците. Да, това е камерата, която става просто. Аз искам само да го демонстрирам това за едно, което беше за откраднато писмо. Гледай сега. Това между другото съм го мислил много време. Само секунда. Аз така наадорно имаме изречение. Не. Тук има... извинявайте, аз не мога да го намеря, ама ще го... Ето сега. Значи, достоверността на свидетеля... Достоверността на свидетеля е качулката, с която... му се не види. Приспиват критиката на свидетелството, като я заслепяват. Ето това нещо съм го чел много, много ми хареса, но нищо не разбра. Достоверността на свидетеля е качулката, с която приспиват критиката на свидетелството, като я заслепяват. Както и да е, това просто показва, че нито има вход, нито има изход за мен, разбираш ли се? Не, има, може да е труден. Разбира се, има и вход, и изход. Аз ти имам нужда от екзорсист на това изречение. Не, изречението е нормално. Това е...
Добре, сега, след като казахме тези думи за това, че имаме два входа към Лакан, тук аз ще питам да не говоря за Лакан сложно. Да. Това е възможно, не е трудно. И това е. Но така. И първото, което ще кажа е, че условно и с голямо огрубяване може да разделим теоретичната мисъл на Лакан на три периода. Единият период е до края на 40-те години и там той се занимава с нещо, което по-късно ще нарича въображаемо. Ще кажем и за това какво е. После започва един период на, аз би го нарекал класическия Лакан, който включва от края на 40-те години, да кажем 49-та, до горе-долу средата на 60-те години. Малко по-рано, 63-та-4-та година. Теориите на Лакан от този период са силно повлияни, но и влияят на това, което се нарича структурализъм в хуманитаристиката, в физикознанието, литературознанието, етнологията и така нататък. Това е структуралистския Лакан. След това започва един период в теоретичната мисъл, който понякога бива назваван постструктуралистки. Един късен Лакан, който не е така мил като откъсите, които четохме. Не е толкова дружелюбен към своите читатели, дори на семинарите си. Но е не по-малко интересен. За късния Лакан, най-вероятно, за да може да говорим, трябва да кажем предварително доста неща. Така че днес не знам дали стигнем до там. Текст, който избрахме с Стоян, е семинар върху откраднатото писмо на Едгар Алън По. Разказа на Едгар Алън По, откраднатото писмо. И този семинар проведен в малко преди средата на 50-те или средата на 50-те години, ако решим да го локализираме във времето. Това е втория семинар. Преди да се превърне в текст, първо е по време на втория семинар, изнесено като лекция. Тоест разбираемия Лакан би трябвало. Да, да, да. Там е разбираем. Той след това, както разбираме, го е осложнил. Малко, не много. Затова, според мен, най-добрият вход към Лакан е от теоретична гледна точка класическия му период, който позволява как да се каже какво е правил по-рано, така и да се видят входовете, които ще водят към късния Лакан. И най-известното нещо, с което може да се почне, е едно разграничение между три регистъра, което Лакан прави. Тези регистри са на въображаемото, символното и реалното. И аз сега ще започна преди да... аз си направим обратен експеримент. Преди да обясним регистрите, да прочетем началото на текста. Ние бихме могли да прекараме следващите два часа, коментирайки първите два абзаца от семинара за откраднатото писмо. Но няма да го направим. Аз го правя редовно с студенти, много се забавлявам. То е много е хубаво. Но първо лице е единствено число, между това не е. Да. Има за мен удоволствие да се чат бавно текстове. Да. Ти поне спомена Адорно, друг автор, който много харесвам и чета и препрочитам. Има хора, които не пишат лесно, но има причина за това. Може да се запитаме какво означава да някой да пише трудно. Четивно. Някой да пише четивно. Това означава, че всъщност ние постоянно ще откриваме онова, което вече знаем. Това означава, че новата информация е малко. Това означава, че нещо не те затруднява и ти постоянно препотвърждаваш себе си. Ако искаш да спреш, да си почиваш в вече познатото, в това, което наричаме зона на комфорт, тогава е добре да четеш четивни текстове. Ако искаш да излезеш от това, ако не искаш да се довериш на своите навици, ако искаш да научиш нещо ново, ама не просто като съдържание, а нещо, което да отвори мисълта ти, така ще тя да може да мисли друго яче, тогава трябва да четеш трудни текстове. Между това, това ми беше един въпрос, който си пазах, може би за по-нататък. Съответно, осложняването на някакъв текст в някакъв смисъл, защото това, което сега прочетохме, просто ли трябва да си отделиш някакво време, за да го осмислиш. Мисъл, тук заявката е, че има допълнителна информация вследствие на това затрудняване. В смисъл, има някаква сложност, която позволява някакво допълнително разбиране. По същия начин, по който примерно в
науката имаш терминология, нали, която е по-специфична, която изисква, нали, някакво заучаване на, на някакво портфолио от неща или съответно някакъв конкретен тип, нали, адресиране на, на, на някаква тема, за да можеш да я осмислиш, защото или пием, защо имаш нужда да учиш математика, за да разбираш физика. По същия начин е. Паралелно пряк ли е? Сходно е, но трябва да се съобразим с областта. Аз не мисля, че това, което прави Адорно, е също като това, което прави Лакан, дори ако стилистично понякога си приличат. Защото Лакан е психоаналитик. И това, което иска да накари читателя, е да се изправи пред, да, читателя да се изправи пред собственото си несъзнавано. Което е, вероятно не е целта на всички математици и физици. Или може само на някой. Но по-скоро не е тяхната цел. Аз ще се опитам да ви разкажа набързо въображаемо символно и реално, но ако символното е това, което казва Лакан, тогава ние трябва да минем през езика, а ние не обичаме да си признаваме това, че сме конституирани от езика. За това ще говорим след малко. И тогава ти трябва така да кажеш, да се сблъскаш с начина, по който работи езика, с означаващото. Или с начина, по който не работи езика, защото в крайна сметка ти можеш да осложняваш един текст, но това си има своите граници, отвъд които човека просто отказва да бъде читател на този текст. Така че би трябвало да има някаква примамка все пак. Това обаче е доста еластично. Макар че напоследък хората четат много по-лесни текстове, дори като литература. Ако погледнете стилистиката на популярните романи от края на 19 век, ще се зачудите колко много сложни изречения, колко завъртулки, колко метафори. В момента някой ще каже, това е скучно, не върви, не го разбирам. Просто изречения до сръчкови думи, да не класика. Да. Но тук само ако пък направя моя си паралел, защото пък нека си го припознах, нали, много хора също не разбират от висша математика и това е нормално. Защото той изисква някакво усилие и съответно консистентност, да може да влезеш изобщо в тази структура на мислене, защото то не е, изобщо не е естествено, изобщо не е нещо, което съответно може да узнаеш просто като гледаш птичките, пчеличките, освен ако не си Нютон. Нали? Това създава и някакъв такъв преднамерен езотеризъм, нали, през словото, което може би има логика, но тя си има някакви граници, пак казвам. Според мен тук е въпрос на доза и колко ти харесва. Тоест, ако имаш някакво, както и в един разговор, ние можем да почнем директно с нещо, което не разбираем. Трябва да има някакво увличане все пак в словото. Както казах, трябва да е. Защо е изкушаващо? Давам the benefit of the doubt. Мисля, искам ясно. Дай да прочетем тези два първоначални. Абзац. Първият абзац започва от селята, тъй като това е извадено от семинар. Не? А кой го е извадил всъщност? Той ще го извадил. И после го чете като доклад на друго място и го публикува 2 години по-късно. Версията тук е доста близка до варианта в семинара с добавки и поправки. А семинара кой го е направил? Който е, семинара, първият и втория семинар излизат приживе на Лакан, така че той си ги е чел и си ги е... И той си ги е конспектирал. Да, въпреки че основният човек, който работи от самото начало, ще приживе на Лакан, върху семинарите, който помага и за събирането на текстовете в писания. Наследника на Лакан, Жак-Ален Милер, той е съпруг на дъщерята на Лакан, Жудит. Той все още е жив, работи, може би от, ако не най-добрия, ако се въздържим от тази превъзходна степен, със сигурност един от най-добрите познавачи на Лакан. Да. Okay. Мисля, че беше важно да го кажем. Да. И той върши тази работа. Но по редакцията на семинарите. Но тук Лакан сам си го е направил и той започва така. До сега нашето изследване ни е довело до признанието, че автоматизмът на повторението Wiederholungszwang възприема принципа си от това, което нарекахме настояване insistence или insistence на английски би било, на означаващата верига. Само това понятие ние откроихме като корелативно на екзистенцията, екзистенс, сиреч на ексцентричното място, което трябва да цитираме субекта на несъзнаното, ако трябва да вземем на сериозно откритието на Фройд. Знае се, че именно в основание на психоанализът опит може да се разбере през какви заобикалки на въображаемото действа този захват на символното в най-интимната същност на човешкия организъм. Текстът на семинара за Лакан. Точно това си мислих аз, между другото. Взете думите от статът. Впрочем, това, понеже
много съм работил с този текст, ми звучи много разбираемо, така му изглежда и на Лакан. И затова други текстове той ги подрежда хронологично, а този го вади в началото на екри, написания. Той е като манифест и като най- как да кажа, най-ясен. Да. Да. Буквално Rolls of the Tongue, нали смисъл, мога го използваш за лозунг. Да. И той това и направил. Текстът е много известен. Да. Ще се върнем след малко към него. Лакан започва с едно разграничение между въображаемо, символно и да. Реално. И виждам още да. В края на абзац, който... Аз почетах само един абзац. Първи абзац. В края на този абзац той казва, че в основание от психоанализата опит може да се разбере през какви заобикалки на въображаемото действа захвата на символното. Окей. Okay. Тук сме, да. Тук сме с тебе. Да. Да, да. Сега, какво е въображаемото? За да си обясним какво е въображаемо, ще се обърнем към една от първите теоретични идеи на Лакан, станала известна с името огледален стадий. Малките деца, когато се раждат, не са готови за живот. Те се раждат преждевременно. Ако си представим конче, 3 минути след като се родило, то стъпва на крака. И тръгва. Ако си представим дете, трябва да минат колко? Около година и 10 месеца, за да може да се изправи на крака. Когато се роди, то нито може да контролира крайниците си, нито вижда добре, нито има развити вкуси. Да, бе, супер смотано. Да. Малкото смотано бебенце не е просто малко, е не готово, безпомощно. За живота се ражда преждевременно. Което означава, че то дори не може да има ясно съзнание за границата между себе си и света, и майката, и другите хора. То не вижда добре, не чува добре, когато огладнее, или храната е вече там, или надава глас и храната идва. Да. И неговото тяло то няма представа за това, че е цялостно тялото му. Неговото тяло е по-скоро разпърчетосано. Дифузно. Дифузно, на парчета. Думата на Лакан е морселе, разпърчетосано. Или да. Не единно. Обаче Лакан забелязва и след това открива, че същите наблюдения имат представители на гештат психологията. Психологията, която занимава с възприятието на цялостни форми, някакви законни възприятия, които не идват от опита, някакси подрежат опита, че на възраст между 6 и 18 месеца, между половин годинка и година и половина, обикновено децата виждат образа си в огледалото и надават радостен писък, ликуват. Има истинско събитие, което е много положително след, то се радва. Това изглежда супер. Да. Но Лакан си казва, откъде идва това ликуване? Не идва ли от първото разпознаване на целостта на своето тяло? Ти виждаш тялото си вече не като защото първоначално ти дори не виждаш тялото с тяло, не знаеш точно къде свършва, а да си представим 6-месечно бебе, то най-вероятно още не се е научил още добре да се обръща от гръб по корем и обратно. Ако вие може друго да бебе ликува ли? Моля? Мисълта въпрос. Мисъл, ако види друго бебе, ще ли ликува? Ще ликува. На това ще се спря след малко. Okay. При това, ако види образа си в огледал, то ликува, майката ги там, бащата някой държи, то се вижда и се радва. И се радва, защото за пръв път вижда себе си като цялост, като гешталт. И то си казва, това съм аз. И аз имам цялостно тяло. Но как разбира, че е то? А не е някакво друго бебе? Може би, защото... Да, точно това е интересен въпрос. Лакан си го е задал. Той се обръща към примери от етологията за нашите слушатели и зрители. Етологията е науката за поведението на животните. Същото се вижда и при различни животински видове, които могат да се разпознават в огледало, но няма нужда да има огледало. Естествено, може да си представим общества, което няма огледало.
и където не се гледат в повърхността на вода. Все пак този процес ще се активира при срещата с друго бебе. Друго бебе. Както при гълъбите, например при гълъбите има много интересно нещо, че те започват да развиват половици излежи или като видят друг гълъб, или като виждат себе си в огледало. Тоест това е някакъв механизъм, който отключва неща, дори и в животинското царство. Макар че някои животни не са изкушени, въпреки че разпознават себе си, не са изкушени да се гледат в огледалото. Аз не съм от тези животни. Ти си изкушен. Аз съм винаги изкушен. Представям се. Да. Една позната преди два дена ми показа снимка на своя котарак, който когато тя започне да се гримира на малкото огледалце с руш или какво е това, ако аз не разбира много от гримове. Аз съм специалист, има, да. Малко огледалци и котарак идва и започва да се гледа в огледалците. И показва снимки как си любова на себе си. Да, но не всички, да. Не всички котки. Обича да се гледа. И защо на лакан това му е толкова важно? Да, да. Защото в този момент според него се появява първата представа за себе си, която създава инстанцията на аза. Това, което в психоанализ се нарича аз или его, на английски, нали, използват латински изрази. Егото, на френски той го нарича естествено муа, така се превежда аза, е въображаема инстанция, която е съставена от представата, която създаваш за себе си на основата на образа в огледалото. Виждаш си, казваш, това съм аз. И сега вече имаш представа за себе си. Тази представа е въображаема. Тя минава през образ, който си видял. И не е нужно да е образ в огледалото, защото може да е друго малко дете. Но има един момент в развитието на индивида. За хората това е между 6 и 18 месеца. Понякога е малко по-рано, понякога е малко по-късно. Когато те разпознават образ, въз основа на който изграждат представа за себе си. Те казват, това съм аз. Като ти си ми казвам многократно, че това е различно от субект. Това не е субект. Точно така. Да. Това не е субект, това е въображаема инстанция, но когато ние мислим за себе си, ние сме субекти, които мислят някакви неща, но ние не мислим за себе си като субекти, а мислим на себе си оглед на тази представа, която имаме за себе си. Да. И Лакан бързо забелязва ключовата роля на аза като въображаема инстанция, която помага на индивидите да се отнасят към себе си. Да. И въображаемото по този начин ти помага да имаш представа за себе си, опосредява отношението с собственото ти тяло и с телата на другите. Опосредява отношението с твоето тяло и с телата на другите. И въображаемото отношение е двоично. Имаш аз и имаш другия, който е малък друг, някакъв, примерно друго детенце. Или образът в огледалото. Това е готино, малък друг. Да. Как го вкара? Меко и леко. Но... математиките в Лакан. Да. Но през образа в огледалото се появяват напрежения, защото да, това съм аз, но това аз, което съм, е отсреща в огледалото. Аз съм си тука. Да, едновременно с това, понеже има идентификация, не може да начнем с Лакан въображаема идентификация, тъй като аз се отъждествявам с този образ и в основа на него създавам представата за себе си, моят аз. Тъй като аз се отъждествявам с него, аз искам да правя това, което той прави. Той е целостта, съвършенство на моето тяло. И аз искам да съм него, т.е. аз съм него, защото се отъждествявам, но той е отсреща. Mm-hmm. И от тук се появява напрежение. Появява се възможността за агресия. Защото представете си, ако това е друго дете. Другото дете си играе с играчка, но аз съм другото дете, тази играчка е моя. Това много лесно се вижда, да. Ако отидете на пясъчник. Ето, препоръчваме на нашите зрители и слушатели да се разходят. Сега лято има много майки с малки деца в градинките, да видят как става тази магия. Много геополитика ще се изясни тогава. Децата се идентифицират с другите деца, но това означава, че дори да имаш същото камионче, ако другото дете има камионче, неговото камионче също е твое, защото ти си другото дете.
това може да се види и по-нататък, тъй като въображаемото е нещо, което се надживява, а е нещо, с което през целия живот ние се отнасяме към собственото си тяло и към телата на другите. И към най-разнообразни неща в света, които ни съблазняват, мамят, примамват, ние имаме хубава дума, примамват. Да, така примамват. Да. Да. Много често в училище децата имат един най-добър приятел. Нали, момиченцето ще има друго момиченце, момиченцето ще има друго момиченце. Представете си две момиченца, които едно тръгва да тича, какво прави другото? Да, или тръгва да плаче и той почва да плаче. Не, заплаче другото... малко, но ако тича, какво ще прави? Ами ще започне да се набягват. Да. Да. Другото не просто ще започне да тича, а ще изведнъж се превърне в набягване. Това иска да кажа, че има и момент на конкуренция, на конфликт. Да. Кой е по-добрия аз? Ами, то това е. Аз съм по-добрия аз, защото е аз. Но той само, е че той е. Защо е там малко преди мен. Коригираме това. Да, коригираме това. Така че и аз трябва да напредна, за да мога аз да съм си по-добрия аз, който така ли е, че съм си. Да. Да. През образа в огледалото, който не е нужно да е огледален образ в смисъла на реално огледало, се изгражда инстанцията на аза. Първата представа, която създавам за себе си, която поседява отношението ми с малките други, други хора, с които мога да си отъжествявам, с които мога да желая и към които мога да проявявам агресия през тази идентификация. И през огледалния образ също така се появява възможността да мисля идеал, към който да се стремя на нивото на своето тяло. Но то минава и отвъд тялото, може да кажем един идеален аз, защото тялото, което виждам в огледалото е гештот, на неговата основа аз мога да мисля какъвто да е образ, към който се стрема, например, младите мъже, които ходят в фитнес зали, за да правят мускули, те се стремат към нещо. Те, има нещо, което ги движи. Там е пълно с огледала между от само отбелязване. Това е съвсем закономерно и на полакан си е, така се каже, там му е място. Или момичето, което в един момент става анорексично и казват, ма ти си слаба вече. Тя казва, не иска, може да отслабна. Има нещо, което я движи, което е от порядъка на образите и което е някакъв идеален аз, който никога не е самата тя. Тя се си стремя до стижим. Това е въображаемото ли? Е въображаемо. Това е значи ние сме на нивото на въображаемото, защото работим с образи, които опосредяват отношенията ни с другите хора и с нас самите, включително с собствените ни тела. Да, има малки и големи образи в такъв случай. Защото малкият друг е едно въображаемо, докато той е голям, вече обобщен друг. Не, няма голям обобщен друг. Има само малки други. Малки, дори този, който е образец. Въображаемо е техния регистър. Да. Регистър. Когато много ми хареса, например, някакъв нов парфюм, защото ми харесва човек, който го рекламира, какво е това? Това е от порядъка на въображаемото. Ако знаех повече имена на съвременни актьори, по-млади от Джони Деп, щях да кажа други имена, но ще помолим. Сме тази демография просто. Да. Така че въображаемото е регистъра на образите, където се разгръща аза. Но аза не е субект. Аза не е не е онзи, който действа. Аза е образ. Образ, който съм създал себе си. Когато мисля за себе си, аз мисля за този образ, а не мисля за инстанцията, която мисли. Но това означава, че субекта не е аза. Аза е образ. А кой мисли? Кой? Мисли субекта. Но къде? Кое определя субекта? И тук идваме до следващия регистър. До сега говорихме за регистъра на въображаемото. Както казах, Лакан говори за три регистъра. Въображаемо, символно, реално. Той ги въвежда в този инвид началото на 50-те години и ще ги развива до края на живота си, като в първите години на своите теории, още не е стигнал до триата и работи само върху въображаемото. Ако четете
текстите на Лакан от 30-те началото на 40-те години, ще видите разгърната теория на въображаемото. Mm-hmm. После тя остава, но инкорпорирана в нещо по-голямо. И се появят другите два регистра. Първо ще кажа някои думи за регистъра на символното, който е най-важен за класическия период на Лакан. Символното Лакан заема названието символен ред или символен порядък от своя приятел, етнолога и социолог от Леви Строс, един от знаменосците на френския структурализъм. Каква е идеята? Идеята тръгва от езикознанието на Фердинанд Дю Сосюр, езиковед от началото на 20 век. Не знам дали сте говорили за него, но ще кажа няколко думи. Не мисля, че сме го споменавали. Ага, много, много важен за структуралистите. Според Сосюр, ние можем да мислим езика като състоящ се от знаци. Това изглежда някакси банално, но значите като имащи две страни. Означаващо и означавано. Означаващото е акустичния образ, например в думата котка, звуковете к от к, звуковете. А означаваното е смисъла, с който свързваме, понятието, с което свързваме тези звукове. Нали, ако си представим животно с хубави триъгълни уши, дълга елегантна опашка, ногти, които се прибират, тогава нашето понятие ще е означаваното на това означаващо. Дълго време в езиковите теории езиковете си мислят, че знакът е само означаващото, а другото си е мисълта. Сосюр казва, не. Знака има две страни. Едната е означаващото, звуковете, а другата е понятията, ма те са част от знака. И в езика идентичността на отделните означаващи, тяхната стойност се определя само от разликата им с други означаващи. Да кажем, Б е Б, доколкото не е П, доколкото не е В. Колкото е разграничируемо от други. Да, но на личните езици е различно. Да кажем, на английски разграничават Т и Т. Д и Д. На български не разграничаваме. Да. И това не, ако променим нещо в означаващото, това не води до разлика в смисъла. Не мислим друго понятие. Просто мислим, че фъфлиш, да. Уеко. Уеко уляо. Това е друго. Не. Но е близо. Наистина може да не произведе смислова разлика. На японски имат особено Р, което е... Добре, извинявам се, малко езиковецка ще стане сега сцената. Нашето Р е многовибрантно, защото езика много пъти удря немцето. Не казваме Р, и то е предна част на езика, не като френското Р отзад. Но многовибрантното е, ако езика вибрира и удря много пъти немцето. Л, за разлика от Р, предполага езика да се долепи за немцето, но нямаме вибрация. Така че, като кажем лястовица, това не е рястовица. Да. Да. Сега, на японски език имат едно много особено Р, което е едновибрантно, което означава езика веднъж ударя на цето. Това означава, че за японския слух е много трудно да разграничава Р от Л. Да. И има редица от смешни неловки случаи, в които тъй като техния звук на нас може да ни се струва или като Р, или като Л, по-често ни се струва като Р, но когато те трябва да кажат Л, за тях това е едно и също. И така, когато преди вече повече от 20 години посланника на Япония даваше думата, културното отношение на Япония даваше думата на посланника по време на дните на японската култура, той казваше, а сега давам думата на господин посланника.
На култура. Странно. Да. Това на български го казват. На български, да. Те са много учтиви, научили са български. Те не, вече ги учат за това, защото японисти им казаха да внимават. А те имат ли Л в техния език? Нямат. Нямат. Да. Нямат. Има Р, което... но това важи с на едно друго място. Една международна асоциация на английски японеца чести избора на следващия председател на асоциацията. Congratulations for your election. Добре. Но това е... но същите смешки може и кажем с българи, които не успяват да произнесат определени звукове. Японски. Но също ние нямаме толкова хъта, колкото има в арабските езици, нямаме тъй, тъй и така нататък. Да, да се върнем, че много далеч отидахме. Сега, но виж, какво означава това? Това означава, че нямаш Б само по себе си. Мизо, куда са е? О, сега си бъде. Кандаш места. Да, вижте как се отклонихме, не мога да се върнем. Мизо, куда са е... дайте ми вода. Да, знам, но не как ти кажеш, давам ти вода. Сесо. Така, и да има както върнем... няма да се отклоня. Но сигурно да помоля ви се, да. Да. И значи, представете си, това, което придава идентичността на означаващото, не е нещо в него, а само разликата му с другите означаващи. Тоест, езика е система от различия. Ние си мислим, че първо нещо си е себе си и после се различава от другите неща. Структурализмът обръща тази перспектива, казва, първо имаме разлики. Ние тръгваме от означаващи, които се различават от други означаващи. И за Сосюр, тези отношения на различия са бинарни опозиции Б и П, защото са те в личните езици, че са различни. Но Б и П, звучни и беззвучни, много лесно го забелязваме. Нали, затова Боб е различно от Поп. На български. Не на всички езици е различно. На корейски няма да е различно, тъй като там звучни и беззвучни имат друга функция. И това означава, че езикът е система от различия и ние трябва да мислим не отделните означаващи, а тяхната верига. Как са свързани. И това го имаше в това понятие. Верига от означаващи. Да, имаме верига от означаващи. Езикът е така конструиран. Той минава през различия, които стъпват на бинарни опозиции, според Сосюр и структуралистите, и след това организира цялото поле на елементите като поле на означаващи. Но Сосюр ти е ви по-нататък, като казва, ние няма да имаме и тези разграничения понятини, ако не можем да ги разграничим в план на означаващите отделните елементи. Това означава, че нашето понятийно мислене следва принципа на различаване на означаващите. Този принцип, ако е на бинарни опозиции, това ще контролира начина, по който мислим. Следствията са доста страшни, защото се излиза не, че нещата са така и ние затова ги наричаме така, а напротив има една лойка на език, която си е вътрешна, която, зло, да, красиво, която контролира нашето мислене. Да. Ако кажем, структура, която сме си формирали вследствие на езика. Ами сме си формирали, ама езика си е формирал с тази лойка и той ни формира. Да, той е някакво пушен пул по-скоро, нали? Така. Или не е еднопосочно, защото все пак този език по някакъв начин се е появил. Нали? Ами да, но в момент, в който ти мислиш език като система, той не може да се появи, сега имаш една дума, сега ще появят две думи, сега ще появят три думи. Той се появява изведнъж и цялостно. Да. И ако се появи изведнъж и цялостно, това означава, че във всеки език всичко може да се назове. Може да се сетим за начина, по който индианците всъщност имат думи и за влак, железен кон, и за уиски, огнена вода. Не, че не могат да въведат нова дума, но не и да не могат да го изразят. Тази теза, че езика се появява цялостно, всеки път вече като тоталност, е на Леви Строс, Лакан не приема. Сега идем обаче до интересното, което Лакан прави. Леви Строс е показал как този принцип може да се, този принцип на връзка между означаващите може да се приложи в областта на етнологията, анализа на родствените отношения, анализа на митовете. Лакан показва как връзката между означаващите е структурираща за субекта. И той казва, субектът става субект от момента, в който е вписан в език. И как става това? Ще го проследим след секунда. Очевидно поне на две крачки, но ще го проследим след секунда.
Какво означава това? Това означава, че субектът е определен от веригата от означаващи. Място на субекта като субект зависи от тази верига от означаващи. Но ние трябва да разширим разбирането си за означаващо, което Лакан така не закъснява да направи, а защото не става дума само за език в тесния смисъл. Тъй като всичко, което ни е подредено, е подредено. Не ние казахме за мисълта ден и нощ. Естествено, има много междинни моменти. Има свечеряване, има зазоряване и все пак ние мислим ден и нощ като опозиция. Това се дължи на работата на логиката на езика. Да. Извинете, че те прекъсвам, защото направихме един скок, който може би за мен е скок, но тръгнахме от фонетичното, което е противопоставяне, да. Където имаш звукове и така нататък. И сега през тези примери вече противопоставяме понятия, които също вътре, в рамките вече на сложността на абстракцията, която е езика, вътре имаш вече противопоставяне в рамките на това нещо. Да, защото ти имаш нива на организация на езика, опитам да следя, на всяко ниво на организация на езика ще имаш работа с означаващи. Да. На нивото на фонемите ще имаш звукове, на нивото на морфемите, звуковете ще се комбинират, но пак ще имаш означаващо. И това ще са, да кажем, първо частите на думата, представки, корени, наставки, окончания. Те са означаващи. Из означава движение навън, така че излизам, изнасям, измествам. Да, може да си представим как отделните части на думата сами са означаващи, но после имаш части на речта, което пак е на морфологично ниво, а където имаш думи. Mm-hmm. И така имаш... Нали? Не, или дали, или дали, примерно. Или... Не, аз бих... Да, винаги са свързани с всички други думи, а разграниченията, които се появят, помагат да се появят разграничения на нивото на означаваните. За Лакан това означава, че няма принципна разлика между означаващо и означаване. И въпросът е кое стои над чертата като означаващо, кое под чертата като означавано. Ако си го представим като изписано означаващо да е отгоре, например звуковете котка, да има една черта и отдолу да имаме понятието за котка, няма принципна разлика в начина, по който работи логиката. И така понятието котка може да се окаже самото то означаващо на нещо друго. Например, на елегантна жена или на хитруша, или няма значение какво е. Да. Нали? Но видяхме как едно понятие стана означаващо за друго понятие. Да, да. Логиката е една и съща. Затова няма принципна разлика според него между означаващи и означавани. То даже не е някакъв принцип на преносимост, а по-скоро това е основно качество. И това прави веригата. Това прави веригата като свързаност на означаващите. Не конкретното изказване. В конкретното изказване пак ще имаме подредба. Тя е важния локалния следител, като е психоаналитик. Има пациенти, които му говорят и трябва да чуе нещо. Затова ще стигнем какво прави психоанализата на Лакан. Но преди това имаме верига от означаващи. И тази верига от означаващи подрежда субекта. Субекта става субект, когато се впише в веригата от означаващи. И тази верига не е просто означаващи в тесния езиковечки смисъл, тъй като и нашите понятия са подчинени на същия принцип. И когато ние си мислим за неща от реалността, казва Лакан, ние или имаме образи, тогава сме на нивото на въображаемото, или работим с подребата на нещата, което е на нивото на символното. Символното е свързано с означаващата верига. Какво обаче означава това за субекта? Субекта става субект, когато се впише в веригата от означаващата, когато се впише в символното, в символния ред. Символния ред е понятие, което взема от... Точно по това искам да те питам нещо, между другото, защото мисля, че ще се загубя, нали? Аз ако не се вклиня по някое време. Тоест, тук обаче езика борави с правила и съответно то в някакъв смисъл то е ред именно е нещото, което задава смисъл. Нали? Това, което носи информация, именно по какъв начин се формира една дума, съответно по какъв начин работят подлози, нали, там, глаголи и така нататък. Мисля, цялото нещо, което са правилата в езика, позволява ти да можеш да борави с него. И съответно, ако ти изнъж го щупиш по някакъв начин, нали, ако то ти обославя, ако тези правила, които формират езика, обославя, нали, съответно, деятеля, то ако ти започваш да правиш някакви магии с него, примерно в
рапиране, да кажем, или съответно в просто такива игри на езика, нали, където mm-hmm. променяш думи и така нататък, по начин, по който принцип езика не го предвижда това нещо, това не е книжовно нещо, ти тогава не чупиш ли смисъл в цялото това нещо? Ами не, може да се появи нов смисъл, който да изглежда първоначално като безсмислие, но ти не си щупил езика, доколкото се работи с означаващи. Така че това е... Има правила, които са свързани с системата или парадигмата. Има правила, които са свързани с начина, по който се навръзват отделните елементи. Синтагмата. Ако кажем синтагма, но може да е на нивото на на морфемите, какви звукове, как могат да участват. А после морфемите как се включват в думата, после думите как се включват в изречението и така нататък. Така че имаме правила за подредба. Ние имаме правила и всеки един от тези класове как да бъде структуриран. Няма да влизам в езиковедски теории. Да, макар че Лакан. Лакан да. Чел много езикознание и то му върши работа. И му върши работа по последния начин. Субект става субект, който в момента, в който се пише в символния ред, а означаващото бива предефинирано от него по последния начин. Означаващото е онова, което представя субекта пред друго означаващо. Субектът е представен, именно означаващо, което представя субекта пред останалите означаващи. Какво би означавало това? Ако Стоян ни каже аз съм преподавател, преподавател е означаващо, което го подреждат останалите означаващи, да кажем студент, той в момента е професор, доктор на философските науки. Тоест предикати някакви, знам. Или не точно? Еми, дама то, каквото и да кажем, то все ще е някакъв тип означаващо, което те подрежда. Да. Професор, за разлика от доцент, за разлика от главен асистент. Да не. Нека да си сега да. С професор. Ето, примерно, професор срещу учител в училище, професор срещу непреподаващ персонал в университета. Нали виждаме колко много mm-hmm. други означаващи има, спрямо които професор придобива собствената си позиция. Точно както са подредени означаващи в езика само благодарение на своето място. Но тогава професор е означаващо, което му дава неговата позиция. Той може да каже, аз не съм просто професор. Аз съм мъж, ти казвам. Да, примерно. Друго означаващо. Да, но мъж ново означаващо, което ще го подели спрямо какво да кажем, юноша или момче. Мъжът не е момче. Мъжът не е жена. Мъжът не е... Куче. Куче, да. Примерно мъж не употребяваме. Просто казваме мъжко куче, не казваме за кучето, че е мъж. Мъж и жена са само за хора. Но на някой мъж мога му кажеш, че е куче. Може да му кажеш, разбира се. И, как си куче? Да, не, дори има и нали, като така дълга история на тази употреба на думата куче в обиден смисъл. Да. Така че, несъмнено, тя също е означаваща, което да подели този субект в предъзна от други означаващи. Mm-hmm. И аз мога да кажа, но всъщност аз не съм куче, не съм мъж, не съм професор. Аз съм този уникален индивид. Уникален индивид са означаващи, които представят субекта пред други. Ние винаги сме подредени. Mm-hmm. Ние ставаме субекти от момента, в който сме вписани в символния ред. Как става това вписване? Стоян попита. На два етапа. Първо, преди да се родим, ние вече сме нечии деца в някаква страна. Някой ни избира името. Е, какво е по-хубаво за пример от това как ние ще сме вписани? Някой ни избира името. Означаващо, което ще представя, субекта. На първо място, да. Макар че дойде да не ти избират името, ако решат да ти оставят сам да си избереш името. Впрочем, това е много интересно. Аз запознах с едни индийци преди две години в Япония, които бяха оставили дъщеря си сама да си избере своето име. Викаме, как е живяла до тогава? Да. Така викаме, миличка. Ами пак е име, значи си избрали името, миличка. Представяш само мина, как ти беше името? Това между цяло е много по-сериозен проблем с пола. Знаете колко е проблем, да си оставим детето да си избере пола, като стане на 18. Да, както и да е. Да. Пола също е означаващо, не така? Пак е подреждане на субекта. С пола е по-сложно. Така, добре. При Лакан. Ага, добре. Но,
Но несъмнено е свързано с означаващите. Да. При всички положения има означаващи. И първото описване е още преди субекта да, така да се каже, да има каквото и да е мислене. Той е вписан от системата, в която се появява. Той може да не е вписан. Впрочем, той не може да се появи в тази система. Да. Като субект. Той е субект само доколкото е вписан в тази система. Обаче, това все още не му е въвело езико в него. Така че той е представен от означаващо, но не за себе си. Така, че, това е първата стъпка. Първата стъпка е, че е вписан, защото му намислят името, защото е вече българин, от Шумен, от Серикои си родители. Дори ако го изоставя, той ще е изоставен. Т.е. това са неща, които го маркират. И му оставят място в символния ред. Но заедно с това, той или тя, или двето се ражда и след това през контакта с възрастите, на първо място с майката, може да не е биологичната майка, човек, който се грижи за него, езика започва да е определящ и така се каже, психически за субекта. Тоест за разбирането за света? Не само за разбирането му на света, а за това той да е вписан, така че означаваш да го представя пред други означаващи. Защото да, той има своето място, но след това трябва означаващо влига, така да се каже, да мине през него. И как става това? През контакта с майката на първо място. И майката, ние ще кажем, то малкото бебе новороден, то естествено няма език. То още не знае език. Да, но дори да не знае езика, то забелязва, че като надава някакви звукове, тя още не е артикулирана, така че звучи. Съвписва. Майката отговаря. И то забелязва, че майката може да идва и да си отива. Едините отивате на майката са редувания на присъствие и отсъствие, на нули и единици. Това е минималното условие за език. Да, за информация. Да. За информация, точно така. Да. И в момента, в който майката може да идва и да си отива, детето започва да бъде въвеждано в език. И то майката като единица. Присъствието на майката като единица. Не. Присъствието на майката. Да. Майката е в някакъв смисъл първото означаващо, което се появи. И то такова означаващо, което ще започне да подележда други означаващи. Но какво забелязва Лакан, което езиковете не ги интересува, а за него е важно, че това е свързано с не само с развитието на субекта, а с желанията на субекта. С това какво има нужда, примерно от храна, да му сменят памперса, да му дадат вода, да го поглушват малко, което е много хубаво за малките бебета. Всички има нужда от съдаци, да. Значи от нуждите и от исканията на детето. И влизането в езика е пряко свързано с желания. Субектът става субект през отнасянето на неговите искания към символния ред. В лицето на един първ негов носител, който е майката. Способността да комуникираш навънка. Да. И сега тук трябва да кажем нещо, че ние говорихме за малки други, които имаме двоични отношения. Но в един момент тук се появява нещо, което не е от порядъка на въображаемото и на малкия друг. И това е мястото на означаващи. Ако си представим, че има някакво място на веригата на означаващи, на символния ред, тогава той вече не е малък друг. Той може да бъде представен майката от бащата и така нататък. Но той въобще не е човек. Това е символния порядък, мястото на означаващи. Езикът. И Лакан го нарича голям друг. Големият друг не е човек. Той може да не се срещаме с него през човек. Първият представител на големия друг е майката. Майката е в широки смисъл. Няма нужда да е биологичната майка. Човека, който е значим за детето, така че през идването от идването да се появат нули единици. За да може да има редуване и да може да се появи възможност за артикулация. Тоест, това някаква заменка за авторитет ли е практически? Това ли казваме като голям друг? Все още не е авторитет, но... Ред. Но това, което става ясно е, че едно означаваше да представя субекта пред други означава, че субектът става субект в полето на големия друг, в полето на тази символна система. Не. Тоест трябва да се подреди. И на каква цена става субект?
на цената, че той ще бъде зачерта. От чертата казва, дели означаващото означавано. Субект, в момента, в който нещо те представя, ти не си самия себе си. И ти можеш да и себе си като субект, само доколкото ти зачертан. И така се казва, че субектът е двойно зачертан. Или двойно децентриран. Той е веднъж зачертан от това, че става субект само когато е вписан в полето на големия друг. Той преди това не е. Той е някакво там биологична топка от процеси. Което пак е подреждане, ако така го кажем. Нали? Но да. Това е подреждане за нас. Да. Но не е самата биологична топка от процеси, която тя е някакво нещо. Да. Иначе да, за нас той е вписано в символното, естествено. Да, това е първата стъпка, да ти говори за втората стъпка. Да, не, аз искам да кажа, че субект става субект, когато е вписан в полето на големия друг. Но така той никога не е себе, защото винаги е зачертан. Единия път, винаги някакво означаващо го представя пред другите означаващи. Но освен това, той не разпознава себе си като субект, той не разпознава работата на символното, защото имаме въображаемата инстанция на аз. А защото той, когато мисли за себе си, не мисли за себе си като своята позиция в символното, той това не го разпознава като субект. Защо? Защото има образ за себе си. Ага. Задоволява се САЗа, при условие, че субектът просто е скрит някъде. Да, вие сега ще кажете, ама това по-общо има с психоанализът. Това не е хубаво теория на субекта, ама не е много философско. А Лакан, както ти казах, преди да стигнем от тези неща, освен че е приятел на сюрреалистите, че ходи на четенията на Джойс в Париж още 20-те години на Юлисис, после четвърти нега свек преди да излязло в книжи в различни списания. Настанал тези си интерес, той има практика и той работи с тежки случаи, с случаи на психоза, с случаи на различни психични разстройства. И чете много внимателно Фройд. И забелязва, че симптома при Фройд всъщност работи като означаващо, което представя субекта. Например, Фройд разказва в Литилните лекции по психоанализа за една жена, която тя е в жена за заможен съпруг с положение от обществото, който е доста по-възрастен от нея. Болен е и в един момент тя отключва натрапливо невроза, това, което в мен се нарича обсесивно-компулсивно разстройство и започва през кратки периоди да отива в дневната и да вика камериерката. Идва камериерката и жената не знае що ли, защото това е компулсивно, защото трябва да го направи, но не знае защо го прави. И първият път ти казва, не, няма нищо. Втори път ти казва, донеси ми вода, но всъщност тя не знае защо го прави. Или пък едно момиче, друг пример, който дава пак на тези лекции, което не може да заспи, ако всички часовници не са изнесени от стаята, ако саксиите не са събрани по средата на масата, за да не паднат, и ако одеялото не е изтупано по определен начин, така че целият пух да се е събрал в долната му част. Монг. Момичето не знае защо. Да, монг, типичен натраплив персонаж. Момичето не знае защо го прави. А жената не знае защо вика камериерката. Те няма да, ако няма земетресение, няма да паднат саксиите да не стоят в средата на масата. Това не е обяснено. Или ако не е обяснено, то в специфичен начин. Да ви дам още един пример. Има нещо, което се нарича нервна кашлица. Нервната кашлица е кашлица, при която нямаме физиологична причина, която да изисква кашляне. Нито е червено, гърлото не е възпалено, няма нещо на дробовете, всичко е наред. И все пак кашлят. Изкушавам се много се изкашля сега, но... Ама ти знаеш защо. А може би не знаеш защо. Никой не знае. Да. Така, ще ви дам конкретен пример с една от най-известните пациентки в историята на психоанализ. Тя е била пациентка на партньора, как се кажа, теоретичния спътник на Фройд в ранната му работа, Йозеф Бройер. Случай е станал известен като Анна О. Това не е истинското име, няма значение.
на български прочим е преведен на случаите, като че... нулевия случай, това е на Бройер, не е на Фройд, но е включен в техните студии и изследвания върху хистерията от края на 19 век. И АНАО между 16 и 18 година се грижи за тежко болни си баща. Тя е с майката и една жена им помага, но то е много тежко болен. Тя се грижи за него. И в един момент има 18 години, когато бащата почива и тя отключва хистерични симптоми, започва да ходи при Бройер. А тогава психоанализ още не е открит, така че Бройер хипнотизира и тя под хипноза започва да разказва неща, които е забравила, които очевидно са забравени, че не са изчезнали някъде в съзнанието си. Тоест не съзнанието. Не съзнанието. Да, някъде са. Това е на граница на откриването на несъзнаваното. И тя кашля и не знае защо кашля. Има нервна кашлица. Тя има много симптоми, няма да ви ги разказвам. Парализа на половината тяло, отказ да вижда, в някакъв момент не може да пие вода, не може да говори, като не може да говори, в някакъв момент не може да говори на немски, но тя е била добре образована и минава на английски без да разбере. А понякога съм не може. Много тези ключи, ще кажеш, сигурно има някакво... Въздушно, урежна. Не, сигурно, да, човек ще каже, че има, ако и се парализира тялото... Удар. Да, не е до окончания увреждане, но се оказва, че не е при физиолог, като извече, кой е наред. Но тези симптоми са сериозни. И сега ние ще вземем само кашлицата. Защо кашля Анна? Под хипноза разказва на Бройер, че една вечер, когато се грижи за баща си от седната къща, се чува музика и на нея си плиска от Ивен да се забавлява там. Имало някакво парти. И тя си казва, аз каква дъщеря съм, ако в този тежък момент за моя баща, който може всеки момент да си отиде, аз мисля за себе си. Искам тя. Тя избутва желанието си и се оказва, че кашля не когато видя, а всеки път, когато чуе музика. Кашлицата е симптом, но окава веднага вижда. Кашлицата е симптом, в смисъл на означаващото, което представя субекта. Като писам в някакъв ред, като свързан с неговото желание. Което тя е потиснала. Да. И той забелязва, че всъщност несъзнаваното е структурирано като език. И това е дори несъзнаваното е структурирано като език и през симптоми, през отношения между означаващи. Той ги подрежда, следвайки Роман Якобсон, един голям филолог от 20 век, негов приятел и приятел на Леви Строс, основно през метоними и метафора. Няма да навлизам в тази част. Теорията му, според него симптомите работят метафорично, желанието работи метономично. Няма да навлизам за това колко е. Да се върнем към началото. Към тук образното и символното. Символното и реалното още чак. Въображаемото. Как само не оставя една кукичка, да не си. Чете. До сега нашето изследване ни е довело до признанието, че автоматизмът на повторението, вида Холмсанг, става дума за понятие на Фройд, привеждано на български опон като натрапливо повторение, което Лакан казва, грешка да го привеждаме автоматизъм на повторението, но и шанс, защото ние виждаме, че когато се повтарят неща, там има нещо, което работи като автомат, независимо от нас. И за така работи символът. Символът работи, като се повтарят. Символното работи, като се повтарят автоматично неща. Възприема принципа си от това, което налекахме, настояване, ама аз помолих Краси Калуджиев да го остави на френски, инсистенция, стоене вътре, но означава ще бъде, къде стои вътре? В мен. Принципа на повторението е автоматично нещо да настоява. Кашлят се появява всеки път отново, когато чуя музика. И то настоява за какво? За реда? То е настоятелно, в смисъл, че първо стои вътре в мен, и второ, в смисъл, че то се повтаря и настоява. Като ред, настоява. Като тази система. То не е в такъв случай като рефлекс в някакъв смисъл. Ами, рефлекс трябва да го мислиш физиологично. А тук причинността е по-скоро психическа.
Но не е ли същия принцип? Това ми е мисъл, ако ти ударя сега кръка с гумен чук, нали, той веднага ще реагира. Това няма значение какво мисля. Да. Представи си го същото, само че точно на психика. Това ми е идеята, че е равно психичен рефлекс в някакъв смисъл. Да, ами, Лакан има някакви съпротиви срещу думата рефлекс, той е говорил за Павлов и няма да навлизам в тази проблематика. Така, автоматизмът на повторението, това е превод на Вида Холмстванг, натрапива от повторение, което той настоява, че може да го вежда като автоматизъм, въпреки че е направил превод, възприема принципа си от това, което нарекахме инсистиране, инсистенция, т.е. стоене вътре и настояване на означаваща верига. Само това понятие, означаваща верига, ние откроихме като корелативно на екзистенцията, ексцентричното място, където трябва да ситираме субекта на несъзнаването. Субектът е навън. Той е вън, той е ексцентричен спрямо себе, защото винаги е вписан в означаваща верига, доколкото е представено някакво означаващо. И така, на вътре стоенето и инсистирането на означаваща верига, корелата е екзистирането на субекта. Екзистирането, как съществува? Екзистирането означава съществуване. Как съществува субекта? Като стои навън. Винаги децентриран, винаги с ексцентрично място. Това ни казват преди две изречения. Това вече го разбрах. Нали? Субект на час 15 по-късно. Субект на непознаваното екзистира, защото е вписан в означаващата верига, която го определя. Да. Да. Това вече го разбрах. Да, сега да прочитам и третото изречение. Да, това е честно. Знае се, частно изречение. Че именно в основание на психоанализа топик може да се разбере перспективи за обикалки на въображаемото, т.е. този захват на символното в най-интимната същност на човешкия организъм. Въображаемото има някакви заобикалки, то няма да ти позволи да разбереш защо кашляш. А символното действа не само на нивото на думите, не само като кажа Митко вместо Петко. А действа и като някакви органи изключват, като започвам да кашлям без да не... Това ли е захвата? Захвата, да. Захвата на символното в най-интимното също на човешкия организъм. И то в такъв случай, тук извинявай само добавката, т.е. в някакъв смисъл езика просто е в този случай един от изразните средства, но то кашицата пак комуникира някаква информация. Кашицата пак е означаващо. Да, пак комуникира информация. Точно така, за това да казваме самото е структурирано като език. Ние трябва да разширим разбирането на полето от езика. Да. Колко много неща могат да са означаващи. Да. И той казва, когато идва човек при мен, аз следа за означаващо, но кое е означаващо? Понякога това може да е къде човека прави пауза. Не това, което казва, а това, което ще се каже отвъд неговите намерения. Например, кога си изкашля. Кога? Един мой приятел, много добър психоаналитик, Валентин Йорданов, ми беше споменал за много интересен случай на свой пациент, който, когато говори, не употребява думи, в които има определена буква. Една конкретна буква. Просто... Пропускай. Аз бях удивен как го е чул, защото ти да чуеш как липсва една буква. И се оказва, че тази буква е от името на пациента и е свързан с някаква травма. Това е... Ето как работи означаващо. Означаващо може да не е... да не е това, което го чуваш като звук. То може да е кашица, може да е... Липсата му, да. Да, но... А невербално? Гениалността. Всичко, да, може да не е. Разповедение, може да е жест. Разбира се, може да е жест. Най-интимната същност на човешки орган. Може да са органи, които отказват. Нали имаме такива, примерно, на случай на парализа, случай на обрежда на зрението. При условие, че окото си е нормално, спира да функционира. И това е много странно. И въпросът е как се справяме с това. Лакан започва своето учение 50-те години, весен на това, което се случва от другата страна на океана в Штатите, под формата на нещо известно като Ego Psychology, психология на Аза. Това е една нишка на психоанализата, която тръгва след смъртта на Фройд, до някъде постигната от една от душите на Фройд, от Ана Фройд, книгата е впрочем преведена на български. Аз и защитните механизми, но не знам, че това е като егото и защитните механизми. И тази нишка на психоанализата е довела до всякакви популярни психоанатични четива, които ти казват, мисли позитивно, имай си хубава темчка, стали на бил, там имаше психоанализа.
Но то в американски най-често е, да, такъв тип психоанализ. И той казва, това къде променя нещата? То ти кара да си изградиш по-позитивен образ на себе си, това е образ. Промениш аза, ама аза е въображаема инстанция. Той ми помага на субекта. Проблема ще продължи да настоява. Проблема няма да е решен. Ти ако не бъркнеш в символното, добре, това го разбрахте. Да, тук сме вече в бас. Аз имам въпрос, сигурно не знам дали е... Да. Дали има време. Преди това, да се върнем малко назад и да се запитаме. Защо Лакан пише сложно? Защото е зъл. Защото е ексцентричен. Защото той иска да ни накара да усетим движението на означаващ. Да усетим как ние сме определени в затрудненията ни при четенето от определени механизми на символната верига. Ако ти нещо ти е трудно да го разбереш, първото, което трябва да се откажеш, е въображаемото. Най-лесното стояне във въображаемото е да стоиш с това, което знаеш. С това, което вече разбираш. Това казва, не опитвайте да разбирате. Вижте какво става, което не разбирате. И с това текста не е огледал. Текста не е огледал. Текста е спънка. Текста е камък в огледалото. А добре, т.е. не разбирайки някакво време, има ли съответно разбиране след това? Не разбирам. Мисля, има ли натрупване, което... Има натрупване. Макар, че това не работи като херменевтика. Не работи като сега ще го разбери, вече ще го знам. Не можеш да се натренираш като изкуствен интелект, грубо казвам, нали, от джибериш дейта. В един момент четеш Лакан по-лесно. Да. Трябва да призная, че след... Аз започвам да чета Лакан 98 някъде. Колко години ти трябва, хакаш? И последните 10 години ми е малко по-лесно. Малко по-лесно. Но, не, защото то, трудното писане е едната страна, ама тези теории са... Не са леки. Да, те са, как да кажа, не е нещо, което ще хрумне просто е така. Те са необичайни в този смисъл. Тегава работа. Ами всъщност е много интересно. И това... Това стои като загадка, която те тегли и си казваш, и аз сега това, защо така? Не, приемо, сега това, до което стигнахме след час и нещо, защото ти много систематично мина през него, нали? Смисъл, това е интересно. Това е интересно. И според мен е интересно, да. Той иска да покаже по този начин, всъщност той е захват на символното, колко е силен, може би, нали, смисъл, през един такъв труден текст, нали, в който ние не можем да открием аза. Нали, да, той текст не е много труден. Всъщност, с това, което ще ви казвам, ще видите много по... Търся реалното сега, вече. Добре, смисъл, тук, ако... Защото ние сега в момента ефективно не минахме през този път, който е очертан, нали, през текста, ние минахме през един много широк контекст, който ти ни даде и конкретно оттъпкан път, който ние осмислихме, защото сме прости. Не. Нали, и две трети обаче. И съответно ти ни поведе за ръчичка буквално през това нещо. Тоест, в този смисъл ние осмислили сме го това, което се изговорихме по начин, по който трябва да е осмислено, или има допълнителна информация, която ние нямаме достъп до нея? То не бива да се мисли като информация. Информацията си представя, че има едно означаване, което е принципно личното означаващото. Ти винаги си някъде сред означаващите. Но аз ви казах, аз няма да говоря, ще се опитам да не говоря трудно. Аз нямам особен сантимент към лесното писане. Не се опитвам да пиша лесно и разбираемо, винаги издължително. Това за мен не е ценност. Дори понякога нарочно пиша сложно. Като Лакан. Макар че моята причина е по-скоро съсъдорна, но няма да говоря за това. Но след това, когато преподаваш или когато искаш да обясниш някому нещо, тогава няма причина да го правиш. Лакан на своите си момента напълно разбираемо говори. Има и друг път към тези теории. Не е нужно да е този. Това ми беше точно. Този път е много приятен. Той е, особено за аз съм филолог. Под балканския път до морето. Да. Или унази част от Хемос, която е недостроен. Тръгва добре и после защо няма там. И после задръстваните така.
Да, защото иначе ще си задава въпросите и той е тренировал неща. Аз към последната една трета, да влезем в реалност. Това, което наричаме реалност, да, е покрито от въображаемо и символно. Ако се сетите за сградата на парламента, а парламента, ние го мислим не просто като сграда, той има някакъв образ, но и като някаква сграда, парламент, която има своето място сред другите сгради, банка и така нататък. Тоест, имаме парламента определено въображаемо и символно. А къде е реалното? Реалното е това, което остава скрито зад въображаемото и символното. Това, което се изплъзва. Да, което е недостъпно. То в някакъв смисъл е недостъпно. То очевидно стои отзад, но как можем да стигнем до него? Едно от интересните предложения на Лакан, той доста е писал за реалното, но едно от интересните предложения на Лакан е, че пряк досег с реалното произвежда травма. Какво е травмата? Травмата е, когато ти случиш с нещо, което не е вписано в системата, и нямаш образ. Че ти разкъсва езика, ти затова не можеш да разкажеш за травматичното преживяване. Защото пеканта на символната верига си е разкъсала. И образите, които се появят там, са хаотични. Така че срещата с реалното може да си представим като травматично. Като нещо, което не позволява този тип подредба, който обикновено ни позволява да съществуваме на своите места. Символното. И затова, както веднъж си говорихме за темата за смъртта, реалното на смъртта е... Смъртта е нещо, което може би създава най-много такова реално. Или има някакво реално на смъртта, което разкъсва винаги символни вериги. Да, да кажем. Добре. Може да има такова реално на смъртта. Без знам, дали, да го отвлечем. Ако работиш в патоанатомическа лаборатория, сигурно не ти е смъртта такава. Не, всичко е подредено. Има достатъчно символно там. Да, защото знаеш, този умрял това, сега ще пишем причините, и аз добре тук под едно. Така, на два далака. Ние практически нямаме достъп до физическото. Така ли? Не е физическо, това е реално. До реалното. Имаме достъп, имаме няколко достъпа. Един от достъпите е през нещо, което ни пази от реалното. Това, което ни пази от реалното, е фантазма. Нашия достъп с реалното е през фантазмите. Те са нашия прозорец към реалното, но прозореца не ти го показват. Ясно. Имаме досег до реалното в тип преживявания, които минават отвъд удоволствието. При Фройд удоволствието се мисли като връщане към състояние на равновесие, на равновесно спрямо на енергията, на хомеостаза. Например, когато има голямо напрежение, и в един момент се отпуснеш. И много ти ходи туалетни, и после я виждаш в и вече си отишъл до туалетни. Тогава имаме достъп само до реалност. Не, това е удоволствието. Но това означава, че той е свързан с определена граница, която не се прекрачва, и той е свързан с баланс, с хомеостаза. Удоволствие. Ако имаме удоволствие, което минава отвъд, така предлага да не го наричаме повече удоволствие, предлага да наричаме наслаждение. Или наслаждаване. На френски думата е jouissance, различно от plaisir, което е pleasure. На френски jouissance има пряк сексуален смисъл. Има сексуално преживяване, което е взривоопасно и тогава се докосваш до реалното. И разликата между това, което ти е приятно, това, което ти е болезнено, е... Там тръгнахме с шалата. Смисъл... Не мога да качвам стълби и да имам достъп до реалното. Защото очевидно ги има стълбите. Не изпитвам тежък оргазъм от качването на стълбите, защото съм на петия етаж, нямам асансьор. Впрочем, при децата е много видимо как движението на цялото е свързано с удоволствие. И не просто удоволствие, може да мина в някакъв тип на наслаждаване. Еуфория. Да, има нещо еуфорично. Отвъдна. Ако си представяш как едно те тича до отмала, като вече повече не може да тича, или пък когато се върти и очевидно вече му е злено, продължава. Нали? Какво е това? Сцепва се между. Това е реалното, казваш. Еми там има някакъв досег до реалното. И последното, което ще спомена, според Лакан имаме досег до реалното, ама реалното е нещо, което минава отвъд символ. Това е странното.
И достъпът трябва да е специфичен, да не да, пресилва. В мистическия опит. Да. В религиозен смисъл, да кажем, големите мистици от 16-17 век. Света Тереза Авилска, Хуан де ла Крус и други. Да, и това дете върта. Кръг, дето това свързва дете, неща в дървище. Еуфорията и мистичното. Да. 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 При мистиката, според него, има, той говори конкретно за християнската мистика. Mm-hmm. Имаме досег до лянта. Аз ще кажа още едно нещо. Според него, онова, което ни позволява досег до лянто, което ни така, проявява реалното, е математика. Математиката ни изкарва отвъд символа. Да. Тоест до някъде математиката е символно, но изведнъж става реално. Някъде, да, защото има символно в математиката. Да, особено, да, то се вижда къде е математиката, би трябва да блокира символното и въображаемото. Това, което занимава, той се занимава много с математика лука. Използва я не винаги математически, да, много често не математически, да, но да кажем в топологията, в теорията на възликите. Има области от математиката, които той е много бурваки, има приятели математици, работи. Това, да, да, това са графи, не върхи. Да, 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 но обича се математика. Той е само един коментар, т.е. математиката по-скоро в режима, където ти мислиш абстрактно за дадения проблем или задача и така нататък. Това е достъпа. Тази има част е абстракция, достъпа, която е така да се каже отвъд разбирането, което ти го отнася като означаващо към означавано, така ще да попаднеш в някаква система. Това е твърдение за математиката, което казва Лакан, че там имаме реалното в някои видове математика, като топология или теория на възликите. Твърдение, което се появява в късното му учение. И аз ви казах, грубото разделение, може по-фино и е редно по-фино, ако смисловатно, но докато започне да преподава до края на 40-те години се занимава с въображаемото, после въвежда триадата и в класическия си период от края на 40-те до средата на 60-те въвежда въображаемо символ и реално, но основно се занимава с символното и от 60-те на 7-те трудния Лакан, истински трудния Лакан е Лакан, който очаква реалното. Което е очаквано. Е, да. След като говори за реално. Реалното, така, реалното е невъзможното. Ние разбираме, защото той би казал, че реалното е невъзможно, то не може да се. Не може да се мисли през. Да, не може да се артикулира лесно, не може да се мисли през символното. И това ли е една част от математиката, която аз не разбирам? Тя ли е реално? Не, доколкото. Защото 2 плюс 2 е символно. Това го разбирам. В момента, който спорта да разбираме. Въпросът е, че той говори за геометризация. Еми и при геометрия, когато виждам разлика между триъгълник и окръжно, всичко е наред. Това е символно. В момента, в който вече няма разлика между тях в математиката, може би. Когато не е разбираемо е реално. Аз мисля, да, това би трябва да отделна среща, защото да, аз не съм математик, така че. Да. Добре, аз знаете ли какво много се представям, че ние обещахме, че ще говорим за откраднато писмо. Обаче... Аз ще ми разкажа много. И час и половина нямаме никакво откраднато писмо, и ще открадна нещо, аз вече така да. Как тези триада, можем ли да я заземим или по някакъв начин да я вкараме? Реалното не трябва да откраднато писмо. Така ли? Реалното не е централна тема. Може би трябва обаче да разкажем съвсем за кратко. Откраднато писмо е разказ, в който се появява един герой на Едгар Алън По, прототип на всички детективи, които по-нататък ще се множат в литературата, и Шерлок Холмс, и Пуаро, и всички. Това ли е първообразен? Това е първообразен. Все още не съществува по времето, когато пише Едгар Алън По, сега на 19 век. И този персонаж се казва Дюпен. Дюпен си седи в една библиотека с своя приятел, който е разказвача. И идва полицейски префект и казва така и така, нещо стана много специално, тук или много специални хора. Става ясно, че са кралицата и краля. И е имало инцидент. Инцидент е такъв. Кралицата получила писмо, което краля не е трябвало да вижда, но краля влиза в будуара й. И тя, за да не привлече вниманието към писмото, го оставя просто след останалите документи на бюрото. И си говорят, и той не забелязва, и в този момент влиза министър Д, който
вижда, че края не вижда, че Крис нещо малко притеснена към един конкретен документ и казва, ха-ха, сега ще взема това писмо, вади уж нещо да погледне свой документ, оставя го на бюрото, после взима писмото на Крис. И тя не може да каже, защото тогава края ще каже, а това писмо какво е? И той ще тръгва и взима писмото на Крис. И Крис се обръща към полицията и казва, намерете ми това писмо, просто... Живот и смърт. Да, въпрос на живот и смърт. И полицията започва да си търси поводи, претърсва министър да... Па да претърси министър, не е ли? Той често обича да, да прекарва нощите далеч от своя апартамент, така ще имат възможност да влезе в апартамента, търсят, разглавят краката на столовете, търсят в да, кое е вмъкнато в крак на стол. А проверяват дали от тапицарията нещо не е откъсно. Скоро проверяват книгите си, книги в библиотеката му. Проверяват дали пода е наред. Всичко проверяват и няма, и няма писмо. И префекта моли Дюпен за помощ. И после Дюпен се съгласява, но срещу голяма сума пари. Доста голяма сума пари. И идва префекта и като то не е точно така, когато идва, той вече го е намерил. Да, да. Да. И това е голямата изненада. Префекта казва много се притеснени, не успяваме да се справим. Това е втора среща. Не, че втора среща има. След известен период. И така казва, ми ще ми платите ли? Ми добре, няма как ще платим. Ами добре, ти в писмото. Изведнъж. А как го намери това писмо? Той това, даже ме пита. А, да. Той се изненадва, да, да. Но да. После разказва, че ни дава какво се е случило. Дюпен отива в кабинета на министърта и е подготвил някой навън да вдигне шум. Министър отива да погледне през прозореца. Гръба пушка някаква. Гръба пушка някаква. Но Дюпен е забелязал, че както е камината, между двата крака на камината е поставено едно писмо, което писмото на Крис е било написано с едър мъжки почерк, а това е с ситен женски почерк и бъде точно обратното на това, което трябва да е. Но е на публично място. Но е на публично място, съвсем видимо. Изложено. И те каза, той просто го е сложил на най-видимото място и полицията да го търси. Открива, точно както крал не е открил. Не е видял писмото. И той е взел писмото и той е забелязал писмото, да. А на следващия ден се връща да... И гърми пушката отвън, да, така, и го смене. Да, има там една история. Всъщност той тогава забелязал писмото, после си оставя очилата. На следващия ден отива да си вземе очилата, които още е забравил, тогава гърми пушката. Той сменя писмото и оставя своя писмо там, на което слага някакви редове към министъра. Много е. Същата работа като министъра, така смея. Да. Не същата. Така, значи две сцени. Да. Кога казва, две сцени. Първата е с триада. Имаме триада. А, триада. Две сцени с трима персонажи. Краля, кралицата и министра. Втора сцена, полицията, министъра и Дюпен. И те са, кога казва, еднакви. И той казва, защо ни е важно това произведение. Защото ще ни покажа как работи означаващото. И то означаващото, което поставя в позиции не един, а някакво субект. И така казва, писмото в това отношение ни е много важно, защото през целия разказ не се казва какво пише в писмото. Политическо писмо или любовно писмо, или не става дума. Следователно, писмото е чисто означаващо. Това е, така се каже, самото означаващо как работи. И в своето движение то определя позициите. И позициите са много странни, защото те са интерсубективни. На смисъл, че означаващо определя едновременно, че има някой, който не вижда края в първата сцена, полицията във втората сцена. Има някой, който е в женствена позиция, който притежава, каквото държи означаващото. Това е кралицата в първата сцена и министъра във втората сцена. Има някой, който вижда, че краля не вижда и че втория, съответно в жестна позиция, не може да направи нищо. И това е в първият случай министъра, в втория случай Дюпен. Самия Дюпен.
И Лакан показва как от момента, в който Дюпен взима писмото, той започва да бъде описван с някакви неща, свързани с женственост. Започва да се разнася женски парфюми в апартамента му. Става и има там една редица. Казва се, че той прави неща those becoming and those unbecoming of men. Тези, които не подхождат на мъж, т.е. не може си като женствено. И Лакан казва, ето, тук виждам как на нивото на означаващо движението на писмото, като смени получателите си, като това, което го държи, го поставя в женствена позиция. И въпрос е, какво може да направи Дюпен, за да не попадне той в женствената позиция, това да се повтори отново. Взел пари, хонора. И тук това е много важно, защото има едно традиционно обяснение, защото психоаналитици взимат пари. Че това за Лакан е супер важно, трябва да кажеш, защото психоаналитици взимат пари. Традиционното обяснение, то е валидно, Лакан не го отхвърля, е, че отношенията между аналитика и анализирания не са приятелски отношения. И е много важно да е ясно, че има граница, че ти не отиваш при приятел да се оплачеш. Сократ не би се съгласил с това, да ти казвам. Да, с парите. Платон по-скоро. Така, както не? На Лакан обяснението е другото. Той даде на някои места, но и в този текст. Той казва, парите са, така да се каже, означаващо, което към всичко може да се приложи. Като празното писмо, като непрочетеното писмо. Да, но те са по-скоро има с анихилираща сила на ефекта на означаващо. Mm-hmm. Защото те са... Нищо няма за тях. Нищо няма с тях. Но са релативни. Всичко може да направи. Да, те са релативни. Писмото не е релативно. То означаващо, което... Има някакво съдържание. Означава не идва, просто или не. Но парите са анихилиращи. И именно по тази причина те позволяват на този, на който му се плаща, той да бъде изваден от една въртележка, в която субектните позиции са определени от движението на означаващо. Това позволява на аналитика, не като му платят, той да не попадне в позиция, която е определена от тези означаващи, които ще се въртят в сесиите и които ще включат и роднините, близките. Това е него изход, с една дума. Да. И точно това е анихилиращо. Да. Това е края на сесията. И така, анализа на Лакан следи за това как Дюпен работи с означаващо и как заблуждава като плъзга всички по въображаемото. И той казва, големият трик на този разказ е, той така се каже, да дължи своята операция да не разберете. Това е точно... Докато образа гледат. Да. И хваща елемент по елемент разказа, за да ги анализира. Какви преправки има? Кои имена споменава Дюпен? Да. Защо ги споменава? Mm-hmm. В каква връзка? Какви примери дава? Всичко. Маста даже се чуя дали Едгар Алан По изобщо има представя. Така в смисъл, защото това наистина е твърде. Това е малко като Фройд. Всичко се обяснява страшно добре, за да истина някакси. Защото това не е ли точно, че се означава, защото това е силно, той го подрежда това. Добре, помисли си за две неща. Първото е, от перспективата на Лакан, каква е позицията на автора? Ти можеш да кажеш, ето той е един по-гениален писател от 19 век. Но Лакан ще възрази, не става дума за означаващи. Автора е писан някъде, но той прави нещо по-различно от другите. Какво е това? Той показва в фикцията, т.е. нещо, което е на пръв поглед само измислено, в фикцията показва чистата работа на означаващите. Защото той работи с език. Авторът това прави. И затова, когато Лакан казва, че истината има структурата на фикцията, той има предвид, че фикцията ни разкрива работа на символното. Той переписва въображаемото практически. Фикцията ни показва как въображаемото може да ни подвежда, но художествените произведения работят с езика. И в този смисъл писателят е този, който, така се каже, изважда това наяве. Символното. Вместо да останеш в образа.
Да. Да. Но не осъзнато с идеята, че сега това ще направи. А, да, няма нужда да го прави, но, но той така да се каже, изчиства от. Не всеки приятел го прави, не е драма по-го прави по-добре от други. Джойс го прави най-добре, ще бъде покана. Но, но литературата ми помага да видим тези, тези неща, които инак разказ за един случай би ни попречил да видим, защото ще се появят някакви психологически, Лакан не харесва психологията за него, психологията не е психология, психологически обяснения, ама сега той би тържен. Тук не става дума за това. Тук става дума за работа на нивото на случайството и ние го виждаме как е разиграно в художествен текст, който в този смисъл ни дава образцово движението на означаващо и начинът, по който разпределя субектни позиции. Така че, ако се, този текст може да сте дълго и бавно, аз преди две години го четох с японски докторанти и за около 5 месеца го изчетохме. Да, ние успяхме за 15 минути или 20 минути. Не, аз ви разказах общата дъга. И минахме през първия абзац. Да, да, точно така. Наистина минахме през правилното формулиране. А да, това разпределение, само аз един въпрос имам тук, това разпределение на, на ролите, които ти каза, то типично ли е? Т.е. винаги ли създава тези три роли? Защото това ми изглеждат пак отново някакси опит за, за улавяне в система на, така да се каже, на... това е някакси тавтологично му изглежда. Винаги ли разпределя три роли, означаемо? Означаващото? Не, но в разказа ролите са специални. Имаш първата роля, която е на краля и на полицията. Това е ролята на закона. Mm-hmm. На, на закона, на закона, да, който винаги е глупав. Той това ми харесва, да, продължава. Еднакъв. За всички, защото той, той се държи на, на символен пакт. Mm-hmm. В случая това е на символния пакт с кралицата. Но на... ние може да си представим как човека крал мирно забелязва или нещо, но, но краля като крал дава правила, законите за, за цялото кралство. Но не вижда това, което се случва. Не вижда това, което се случва. Но не го вижда, точно защото е закон. Точно защото е закон, някакво, така се каже, той дава общите правила. Някакво движение вътре, по необходимост би трябвало да му обяви. Сляпото петно на закона. Да, това е някакъв тип сляпо петно. Но втората позиция, третата позиция ще кажа първо, третата позиция е тази на... Този, който не вижда, че закона не вижда. Не, този, който вижда, че закона не вижда. Този, който вижда, че закона не вижда и че втората позиция знае за това. Третата позиция на министъра в първата сцена, да, и на Дюпен в третата сцена е позиция на аналитик. Нали? И това е въпроса на Лакан, как да се измъкнем от тази позиция. Като сплати. Така че, да, като си плати, това е точно така. Впрочем, Лакан, той има много пациенти и да се плаща и... Добре. Са живи и здраве. Да. Винаги няма да може да бъде такъв колекционер на картини и така. Добре. Но втората позиция каква е? Защо е женска позиция? И какво е това празно? Да. Това е въпрос, който трябва да се дадем. На, на този въпрос Лакан отговаря, но трябва да може да четем какво казва. Що писмото е между краката на камините. Какво е това празно означаващо? Не знаех, че камините даже имат крака, но нека да навлизаме. Това е от превода на... Това всъщност не би трябвало там, това е от превода на Бодлер на разказа на Едлана френски. Какво означава това да е между краката? Да, значи празното означаващо е означаващо на желание. И означаващо на желанието е свързано с женска фигура. Сега, означаващо на желанието не можем да начнем друго яче. Можем да начнем фалос. Изборът при решаването на дипови конфликти според Лакан е, няма да ли не върля твърде бързо. Не, идеално. Добре, избърт пришават на дипови конфликти по отношение на фауса да съм или да имам. Да имам е решението на
момчето. Но на този, който ще стане момче. Той иска да има фалос. Ако иска да има, значи няма. Избора на момичето е да съм. На момичето? На момичето. Момчето иска да има. Момчето иска да е. Добре, това няма да е в речника на Лакан, може да кажем, тя е обект на желание. Но той няма. Не мислиш да влизам в това. Да, това е кралицата всъщност. И да. И съответно кралицата, министъра да. Министър става за обществена позиция. Той също има желание. Не, той е означаващо на желанието. Когато писмото е в него, той става означаващо на желанието. И дори се казва, как цялата му стая се разлява като жена. И то просто. Тук няма да ви вържа момчета, изгубих се. Някакси в момента, в който стигаме до фалосите, винаги така става. Не знам. Сега ще кажа много важни неща. Първо аз нещо имам. Давате ли ми? Даваме. Трябва да го приключим това, защото иначе... Добре. Лакан говори в своите теории за два фалос. Първи е въображаем, втори е символен. И само реален фалос. Няма реален фалос. Фалосът, започваме с това. Фалосът не е пенис. Пенисът е органа, който същата мъжки пол имат. Фауса, въображаемия фаус е онова, което харесвато малкото дете и то не знае какво е. То е наричано фаус само ретроспективно, с оглед на някакви неща, които открива. Значи малкото дете знае, че по някакви причини майката го обича. И ще това забелязва, че хората му се радват, но то не знае. Като погледне в огледалото, то не знае защо му се радват. Mm-hmm. Нещо липсва в огледалния образ, което би трябвало да е на нивото на тялото. Mm-hmm. Защото му се радват. И това е въображаемия фаус. Това е въображаемия фаус. А що трябва да е фаус? Що не е душичка за това нещо? И както казах, ще нарече се фаус, защото е ретроспективно наречен фаус. Може да го наречем, Лакан казва, нека да го наречем хикс. Okay. Не знаем. Хикс фактор. Да, по-после го назваря с малко фи, но... Да. Като фаус. Да, да. Но първо това е едно хикс. И майката харесва детето, но то не знае защо. И майката се отнася към това хикс, както бащата към майката. Бащата харесва какво майката. Има, какво има бащата, което майката няма? Затова е фаус. Но тогава органа се оказва, че вече не се мисли като орган, а започва да изпълнява някаква функция. И това, което поначално е било на нивото на въображаемото, сега се оказва по Сима. Аналогия. Окей, разбрах. Хубаво. Майката към това хикс е както бащата към майката, следователно бащата към хикс. Но виж колко по-яко звучи с хикс. Обаче, ако го направим така, майката към хикс, бащата към майката и връзката по аналогия, това си има име. Това име е метафора. Бащата влиза по метафоричен път, имена бащина метафора, казва Лакан, в владение на това нещо. И тогава ще се окаже, че един орган може да ретроспективно това, което харесва за теб, което не знаеш, никога не можеш да знаеш какво е. Ти не можеш да го отгледаш в огледалото. Мога да ти кажа, ама те и хората не знаят какво е. Той е някакъв хикс винаги. Но ни помага с метафората да влезем в физика. Ние влизаме в физика и това вече не е на нивото на въображаемото. И това е на нивото на символото и на нивото на символото. Ние всички сме кастрирани, защото сме вписани в физика. Значи това, че субект е зачертан от символото за Лакан, е кастриране. Е кастриране. Това движи нашето желание. Аз ви казах при Лакан, цялата тази работа с физика е свързана с желанието. Спомните си как се появи езика с идването от името на майката? Те се отнасят към нещо от мен, което аз не знам какво е. А добре, защо? Да. И тук нали, има, може да кажем, бащата, символния баща е онзи, който ще каже какъв е редът. Той е, не е реалният дат, в който може да е обича, може да не ме обича, а той е символната позиция, която има бащата, която в отношението ми с майката, аз съм научил някакъв лик, той ще каже, той ще потвърди този език такъв ли или не. Mm-hmm. Това не е просто каприз на майката. А като имаме бащата, който се отнася към майката, и тя се отнася към нещо, което е трето, тогава това трето нещо ще бъде означаващо на желанието.
това е символния фалос. Той е, той е, ако, ако го кажем с думи на Лакан, това е означаващо, че има означаване. Означаващо това, че има, то не е, то е празно, означаващо в този смисъл. Вече усещам, че съм седнал на символния фалос, ако ме разбирате. Малко... Ти, не, всъщност ти, ако, ако го беше, че ще да знаеш, че винаги си един на символния фалос. Мисля, че миналия уикенд на изборите всички седнахме да си Не, трябва да кажа, запомни нещо мислене на Лакан. Да, може да се обясни какво стана на изборите с Лакан, но ще ни трябва още... Още два часа, Абе, аз имам въпрос, майде. Аз имам много въпроси. Ако искате, зададете по един въпрос. Добре, аз ще задам въпрос, защото ти каза както майката се отнася към бащата. Майката към фиш, както бащата към майката. Както бащата към майката, точно така. Но да, защо бащата се отнася към майката и търси онова хикс, което е неговия пенис, така да се каже. Тоест, неговия фалос, извинявайте. Съвсем друга идея. Да, тоест, защо хикса, който бащата вижда в майката, майката е фалос. Майката по някаква причина харесва детето и в детето харесва нещо, което детето не знае. Да, какво е хикс. Но детето се бори за вниманието на майката. Да. С кого? С бащата. Добре, да. Ако то се бори за внимание с бащата. Значи бащата има нещо, което то също има и заради това привлича вниманието на майката. Така ли? И да. Значи отношението, значи този хикс всъщност не е хикса, който бащата търси в майката, а е хикса, който майката търси и намира в бащата, не, и най-вероятно се конкурира с хикса на детето. Майката хрест на шурата. Тето се бори за вниманието на майката. Но да се бори за вниманието означава, че бащата търси вниманието на майката. Mm-hmm. Майката харесва детето, харесва това хикс. И бащата харесва майката. Бащата е конкурента за вниманието на майката. Да. И това е хикса на майката. Но как става? Който иска. Да, yeah. но идеята е, че трябва да ги мислиш, нали, като аналогия. Mm-hmm. Ако... Това е метафорично. Това е метафорично. Ако... Да, ако си... Да, ето, метафората по аналогия при Аристотел. Ако... деня се отнася към вечерта, както живота към умирането, тогава ние може да кажем, моят живот се съчелява. Mm-hmm. Или може да кажем, деня умира. Mm-hmm. И тогава умиращата е метафора. Да. Mm-hmm. Метафоричен път си е снабдила с това качество. По същия начин, майка към хикс, баща към майка, но ние имаме метафора, която ни въвежда в вечерта. Но това означава, че да, бащата има нещо, но това, че има нещо, мина през майката. Да, майката е това, което търси въпросния хикс и поради което... Да, що го намира и премира? Може да кажем, да, че това, което бащата иска да има, а майката е. И това е фалос. Значи, естествено, майката е фалос. Точно така. Ето... Посетете курса на Дарин. Не само фауса пред скоби или така да работи това, да. Има изнасяне пред скоби, но няма да навлизаме там. Искам само да кажа, че ние сме свикнали с обикновените смислени думите. Кайн иска да покаже как тези неща, които се вулгаризират в психоанализата, могат да се преведат в тази теория, която е теория за символния порядък. И за начинът, по който ние намираме своите места там. И те ще имат своите съответствия. Няма да изчезне кастрацията. Няма да изчезне шалата, но ще е с нещо, да, ще е с друг смисъл. Това ли го прави толкова привлекателен за хората, които занимават с литература? За хората, които занимават с литература, на първо място Лакан е много внимателен читател. И читател, който обръща вниманието си към начина, по който работи език. Ага. Той казва в един текст, ето, нашите най-големи приятели, тези, които може да научим, са филолозите. Той е научил филолозите, сега вече самия той може да учи филолозите, да видиш как да четеш внимателно игрите на думи, подхлъзванията, прикриванията, разпустяванията. И как да ги пишеш? Той е много добър, защото той има в семинарите си дълги анализи на много, да кажем, стотина, 120 страници, анализ на Хамлет, анализ на Антигона, анализ на Полкодел, на Унизения баща, на много произведения.
има един цял семинар последен на Джойс. И той е много, много внимателен нещата. Mm-hmm. И това, разбира се, вдъхновява, освен това дава инструменти. Инструменти, които не са просто психоаналитични, в смисъл ти няма да правиш като литературовед анализ на... На Хамлет. Не, не, не. На човек, който е ти на кошетката пред теб. Защото това можеш да говориш в друг смисъл за субект по отношение на литературата, без да става такова ефтино, нали... Кога казвам, не бива да си мислим, че става дума за хора. Но това не са живи хора, това са езикови конструкти. Но какво е субект? И така нататък. Така, за него хората са били отвора на книга, човек. Да. А за мен да затворя лакан. Аз не смея да се задам въпрос. Дай ма една минутка, да направим два часа пак. Тъй като те зачекнах при час и половина някъде си говорихме за още в началото, където поставяше, нали, съответно разгръщането там на различните нива в езика и така нататък, от, нали, звуци и така нататък. И това, което продължавам да си мисля от тогава, е наистина в момента, в който някой реши да чупи езика, прямо през поезия и така нататък, съответно това чупане дали е някакво допълнително разгръщане на допълнителен смисъл, дали по този начин се интерпретира, или просто ти е смисъл, дали това нещо отваря повече възможности, или по-скоро ти е още една интерпретация на това, да, което... Трябва да се види конкретен случай, тъй като вероятно не може да се говори изобщо, но има особени изчупвания на езика, ако използвам това израз, да кажем в Finnegan's Wake на Джойс, на което Лакан посвещава един семинар, както езика полудява, става нещо си. Да. И там Лакан показва как в този език говори реално. Така че е възможно. Възможно е през чупването на езика да стигнеш до реалното. Че през чупването възможно да направим един възел, в който символ на реално и въображаемо да се появят едновременно. А фантазията не е ли такова нещо? Не ти каза, че с фантазията може... Фантазма. Да, добре. Или, тоест, не може ли да намерим това фантастично или фантазма в литературата? Което да може, по някакъв начин да не предпазва от реалното, но да го репрезентира, както ти каза. Да, то няма да е самото реално, защото ще е фантазия, но да, може. Но е ключ към него, все пак. Или не? Да, в моята интерпретация на Лакан, да. Но до сега само това ще кажа. Мисля, че това е напълно достатъчно за момента. Не знам. За този момент от 2 часа. Абе, момента няма ли може да си... Да, изиска си някакво внимание, което по някаква причина успяхме да отделиме. Не знам как... Аз ви се въобщава, имахте разговор преди мен и викам, че си изморени какъв Лакан. Не, спайхме ли си? Изглеждаме, че аз съм ставал в 4:30. Не знам, как това се случва. Справихме ли се? Да. Не, вие се справихте, аз дали се справих, това е въпрос. Еми, сега ще кажа... Но, както е казал... Поета. Поета. Бекет, Самюел Бекет. Това е Джойс. Когато Жижек, един от... Нашите любимци, да, интересните хора, които говорят за Лакан, обича да цитира Fail again, fail better. Точно така. Добре. Еми до следващия епизод, къде че фейлваме better, нали? Нека да благодарим на нашите зрители и слушатели, които са с нас вече 2 часа. Много между другото, наистина ще ми е интересно как се проследява това нещо като разговор, защото пълно... С паузи. В една много голяма част, прямо аз проследих на моменти там частта с фауса, тая призная, че ми отне доста повече време, отколкото искам си призна. Но си призна. И ми работи повече с хикс. Нали, със сигурност ми е много по-лесно да го смисля. Така че ще е интересна обратната ви връзка. Задължително, ако сте стигнали до този момент, в момента, дайте ни обратна връзка във Facebook и Instagram на RatioBG, на мейла ни info@ratio.bg, или ако сте част от нашата Discord общност в канала на Vox Nihili. Също така, ако искате да не оставяме завинаги в този безкрайен кръговрат, дайте ни пари, както са давали на Лакан, на ratio.bg, на кулачерта, support. Благодаря, че бяхте с нас и до следващия път.